Програмата Нашето зелено утре е една от програмите, която спомага за развитието в екологичната сфера на община Мирково. Няколко години подред във всички населени места на общината ние засаждаме различни видове растения, с които зелената система на община Мирково хем се увеличава, хем се облагородява. Ясен, клен, явор, ела, синя слива. Това придава един прекрасен изглед на това прекрасно място, където построихме и параклиса Вси свети, в което участие взеха елаците Мед, за което им благодаря. Истинско удоволствие днес да засаждаме дървета до параклиса, който е символ на вяра, единство и споделени ценности. Повода на инициатива тази година е също така някои значими годишнини, които имаме в групата. 50 година Елаците Мед и 25 година от когато Елаците Мед е дружествена група Геотехмин, 35 години Геотехмин, 20 години Геострой и 20 години Геотрейдинг. С съсаждане на тези дървета ще ни напомнят колко много сме постигнали до сега и колко все още ще постигнем заедно с общината, ние бизнеса и населението, след които са нашите служители. На основата на този проект е една обща цел да подобряваме качеството на осветление в Мирково и безопасността на гражданите на Мирково. Соларна технология е добро решение, но тук правим нещо повече. Това, което е специално за този проект е, че е устойчивост. Всъщност имаме тук 40 броя соларни комплекти, така да го кажа. Всеки един комплект състои от един стълб, едно светлодиодна осветителна тяло, акумулатор и собствена интелигентно управление, който позволява да има соларно осветление 365 нощи в годината, независимо от електрическата мрежа и използвайки 100% от слънчева енергия. За този проект работихме заедно по предложения и със сътрудничество с госпожа Йотина. Ние подкрепихме този иновативен проект в програма Български добродетели, основан от професор доктор на технически науки Сило Витов. И изпълнение на проекта е направен от нашето дружество Улично осветление. Това е поредният проект, който говори за доброто взаимодействие между бизнес и община. Имаме отлични взаимоотношения с дружествата от групата Геотехмин. Изградихме детски площадки, облагородихме обществени пространства. Този последния проект, соларното осветление, това смятам, че е върха на нашите желания. Изключително съм благодарна. Мисля, че добрите взаимоотношения ще продължат и за бъдеще.